Днес ще отваряме подаръци от тая дядо Коледа, но първо да се преведе малко в ред. Знаете ли, че това май е нещо, което отдавна искам да си купя? Мали, много е яко! Откъде е този таен дядо Коледа? От общността на Вихра Authentic Business Club. Едно от момичетата предложи, който искаше, можеше да се включи. На случайен принцип в една платформа си изтеглихме имената, никой не знаеше кой на кого се е паднал и така нататък, което беше мега яко. Много готино изживяване. Аз за момиче, което на мен се падна, понеже всеки можеше да се създаде и wish list, така горе-долу човек да се ориентира какъв е човека от среща, какво харесва, защото не всички се познаваме, особено така толкова лично, нали? И примерно едното момиче бях видяла в нейния борд, където ми спадна, че искаше такова плетено одеяло и викам, това мама може да го направи. Те го поръчах и мама го плете и супер много се зарадва момичето. Много готино преживяване. В смисъл, от кога? От години не съм имала таен дядо Коледа. Знам. Беше много вълнуващо. Някакво такова много зареждащо. И именно заради това вече реших, че е крайно време, нещо, което искам от няколко месеца да направя. Викам, сега вече имам няколко месеца опит и май наистина е време да го направя, а именно да ви снимам едно видео и да ви разкажа за моето изживяване в общността на Вихра Authentic Business Club, защото съм я споменавала на няколко пъти и в сторта, и в видеята ми в YouTube. И все пак мисля, че много хора не се хващат за какво става на въпрос. Днес, докато ви взема с мен и си вършим някакви неща вкъщи, ще ви разкажа и за различните елементи от клуба, от общността, защо аз смятам, че са ценни и ще може да ме питате, ако имате някакви въпроси. Първо обаче, кафе. Сега, откъде да я започна? Първо, Първо да започнем от там какво всъщност е общността на Authentic Business Club. Това е една платформа, която е на абонаментен принцип. Можеш да се абонираш. Вратите за записване отварят на всеки няколко месеца. Сега мисля, че до 15 януари Вихра каза, че новите членове могат да се присъединят, като можеш да си плащаш на месечна база, на 6-месечна, на годишна база, както си прецениш. Аз съм вече мембър от, не знам, 7-8 месеца. Нещо такова мисля, че се получава. Да. И е нещо, към което исках да се присъединя и от преди това, просто се не стигах до него. В тази общност сме жени, които или развиват собствен бизнес, някои на пълен работен ден, други като сайд хъсъл, или жени, които имат желанието да започнат да развиват собствен бизнес. Т.е. имат идеята, но им трябват малко ресурси, малко време, малко решителност, малко да поработят върху себе си, но имат интерес в тази посока. И аз и друг път съм го казвала, но за мен тази общност е гениално замислена и включва всички елементи
на това, от което ти имаш нужда. В днешното видео, пак казвам, ще ви разкажа за различните елементи и за моето изживяване с тях, но е важно да запомните, че тук няма по-най. Т.е. тук не е ето това ми е най-любимото нещо или ето това е най-ценното, което може да си вземете, защото искрено вярвам, че изключително много мисъл е вложена в всеки един от елементите на Authentic Business Club общността, който съществува, и всеки един от тях е изключително ключов за всички ни, но като всяко друго нещо, в зависимост от етапа на личностното ти бизнес развитие, в което ти се намираш, можеш да си откраднеш така различни неща и съответно някой от тези елементи на теб в момента може би ще ти е по-ценен от някой друг. Отворих си платформата на Authentic Business Club, за да не пропусна нещо и да може да я караме едно по едно. Първото нещо, което бих искала да вметна и нещо, което аз доста оцених, беше именно създаването на общност и възможността всяка една от нас да допринася за тази общност. Била съм част от други платформи, други приложения, други групи, но обикновено там е малко по-едностранно създадено. Т.е. създателя на даденото пространство ви поднася полезна информация или работилници, но участниците в това пространство нямат възможност те самите да се включват в дали ще е воденето на неща, дали ще е даването на идеи, разширяването. И това супер много ми хареса в The Authentic Business Club е, че първо всяка една от нас има възможност да води обучения за общността, като се запишеш, изговориш го естествено с вихра, подберете темата. Но това е много ключово и се случва в рамките на Member Spotlight. Т.е. винаги, когато имаме събитията за месеца, ние можем да видим кои събития са с външни гост-лектори и кои са Member Spotlight, т.е. с хора от самата общност. Много ключово е за хора, които искат да развиват собственото си умение да презентират, защото тук без значение дали правите свещи или сте коуч или каквото и да е, умението да се изказваме, да разказваме история, да предаваме някакъв вид знания, вдъхновение, да разказваме собствената си история е изключително ключово, ако искаме да сме успешни не само в бизнеса, но и в живота. Умението да комуникираме е едно от най-ключовите умения, за да можем да се свързваме с други хора. Както беше сега Тайният дядо Коледа, той е по инициатива на момиче от клуба, което дава идеята. Имаше тук преди няколко седмици едно момиче беше инициирало, който е в София и желая да се съберат на домашно коледно парти. Така че харесва ми, че бизнес клуба е като жив организъм, който не само се развива от първоизточника си, т.е. от вихра, от нейните идеи, нейната визия на къде да се движи клуба, но има възможност да се развива и с движещата сила самите членове на клуба. Имаме си, например, и Book Club, т.е. книжен клуб, който всеки месец обсъждаме различни книги. Fun fact, между другото, не са непременно книги за личностно развитие, което някои хора си казват, как така бизнес клуб, пък няма да разглеждате, примерно, постоянно книги, свързани само с бизнес, с пари, с продажби и всякакви такива работи. На мен точно това ми харесва пък, че книжният клуб не е насочен само единствено към книги за личностно развитие, защото особено когато си предприемач и влезеш в тази миша дупка, и почнеш да дълбаеш и да навлизаш все повече и да четеш, всичко ти е само свързано с бизнес. Понякога забравяме, че всъщност страшно много моменти на учене и на прозрение могат да се намерят и в романите, в поезията. Книжният клуб също е стартиран по идея на друг член от клуба ни, така че това за пореден път показва колко е готино да имаш свободата и ти да дадеш, не само да вземеш. И вярвам, че именно заради това Authentic Business клуба носи
такъв голям заряд в себе си. Продължаваме. Това видео се го представях, между другото, да е много по-динамично и наистина докато мия чини или пускам пералнята, да ви разказвам някакви неща, но мисля, че така много ще се разсея и да, може би визуално на вас ще ви е много по-динамично и красиво да гледате, но както Вихра казва, човек трябва да следва вътрешния си глас и в момента, в който започнах да снимам, осъзнах, че искам ето така да съм си позиционирала, седнала и да си говорим. Така че насипвайте си кафенца и да продължаваме. Първото нещо, което ми направи впечатление, когато се присъединих към Authentic Business клуба, беше формата, с която се представяш пред другите. Супер интересно, значи когато ставаш член, автоматично трябва да попълниш информация, отговори на въпроси. Въпросите бяха изключително интересни и това представяне остава на профила ти, което е мега готино, защото когато искаш да разгледаш новите членове, първо можеш да видиш тяхното, така да се каже, кратко представяне, тяхната контактна информация, може да си оставиш линкове съответно към Instagram, към LinkedIn, към YouTube, въобще всякакви такива. И освен това всички ние получаваме известия, когато нов член се присъедини, можем да му видим представенето, да го приветстваме и ако си усетиш, че си вайбваш с някого на база на тяхното представяне, веднага може да се конектнете. Нетворкинга е умение, което също е изключително ключово, когато говорим за развитие на бизнес и смятам, че особено в ера на социалните мрежи е много важно да не забравяме, че трябва да се свързваме с други хора, за да може да разширяваме собствения си хоризонт, така или иначе. Така че това беше първото нещо, което ме впечатли. Второто нещо беше matchups или така наречените бъдита. Тук всеки месец можеш да си избереш дали искаш да участваш в тази програма и аз в първия месец се записах. Това означава, че системата на случайен принцип, на база на предпочитанията на другите хора също дали искат да имат бъдита, те асайнва с някой друг от общността и един вид започвате заедно да работите, за да се поддържате, да се държите отговорни за вашия прогрес през месеца, което всъщност ми напомня, че аз понеже сега знаех, че декември няма да имам възможност да работя толкова много, се бях отписала от тази опция, но ето сега ще се запиша. И тук може да си го зададете с каква честота искате да ви се сменя бъдето. Дали искате на седмична, на всеки 2 седмици или на месечна база, или както казах, можете съответно да се отпишете. Така че, ето аз си го сменям сега и за януари ще си взема ново бъди, с което да работим. Платформата е много добре структурирана. Имаме секция, която е започни от тук, където обяснява супер лесно и подробно как да работиш с платформата, къде какво можеш да намериш. Когато се записах, първоначално получавах и имейли всеки ден от Вихра, които са свързани с общността, което на мен много ми хареса, като човек, който обича структурата. Това много ми помогна да се ориентирам, да не се чувствам overwhelmed-ната от всички неща, които виждам и така нататък. Плюс има и много често задавани въпроси, неща, на които хората се натъкват. Всичко ти е събрано на едно място. За представи се вече ви казах, тук отиват всичките представения, даже сега има нови момичета, които не съм ги отваряла още да ги разгледам, така че сега ще видим да прегледаме кой е новодошъл в клуба ни. Имаме секция новини, тук обикновено се слага информация за това какво предстои като събития и всякакви такива неща, които Вихра ни пуска. Следващия много ключов момент е секцията Попитай и това сигурно е най-използваната секция от мен самата.
тук можеш да попиташ абсолютно всичко, което те вълнува в момента. За мен лично е страхотно, защото като създател на бизнес, не малко пъти имаш някакви въпроси, които се въртят в главата и не знаеш към кого да се обърнеш. Тук имаш цяла общност от жени, която най-вероятно се някой от тях или се е сблъсква с този въпрос, или има някой познат, който така да се каже, може да ви бъде полезен и да ви отговори на въпросите. Аз, примерно, сега с една ситуация исках второ мнение от друг счетоводител да си намеря. Съответно, писах в групата да питам дали има счетоводители или съответно някой, който е доволен от неговия счетоводител да ме свърже. Ками, едно от момичетата, се оказа, че е счетоводителка. Писа ми, разбрахме се, чухме се, за да може да ми отговори на въпросите и това ми дава едно спокойствие, че така, нещата, които сме направили, са правилните. Случвало се, примерно, някой да си търси място за събития или да има въпрос свързан с как да подходи в дадена ситуация. Анкета, която му се иска да си събере. Ето сега тук, примерно, пък едно момиче планира да заминава за Бали, пита дали има други хора, които са ходили, какво могат да препоръчат. Въобще всякакви такива неща е. Друг човек, примерно, пита за подкасти, книги, свързани с финансите. Въобще много е ключово. Аз, между другото, по този начин в тази секция бях писала да обясня малко повече за Mindful Habits 21 и да питам дали има хора в клуба, които имат желание да се включат като гост-лектори и така в два от месеците, например, които предстоят сега през 2026, гост-лектори ще бъдат момичета от самия клуб, което е мега якото. Така, минаваме на следващия много ключов елемент. Струва ми се, че тук много се затъмни всичко. Така, дали е по-добре? Май е по-добре. Минаваме на следващия много ключов елемент. Както ви казах, тук няма по-понай, защото всяка една част от тази общност е важна за развитието на един предприемач. Рекламирай и покани. Жестоко пространство. Като човек, който започва да се занимава с бизнес, в огромна част от случаите, много малък процент са хората, които започват и са наистина изключително уверени, имат умението как да се презентират, как да предлагат, как да се продават, да продават услугите си, продуктите си и да нямат вътрешни бариери, свързани с това. В по-голямата част от случаите всеки един от нас има много вътрешни страхове, притеснения за кой съм аз, сега как да го кажа, да не натоварвам хората, да не им досаждам, не знам си какво. И имайки такава секция Рекламирай, покани, където имаш възможност да презентираш продуктите и услугите си, да каниш хора, да показваш с какво се занимаваш, за мен това е една малка стъпка за всеки един от нас да може да превъзмогне себе си и да се научи как все по-добре и по-добре да представя това, с което се занимава. Аз, между другото, по този начин имаше хора, които се записваха за моите събития, когато си бях в България. Имаше по този начин хора, които се записаха за Mindful Habits 21. Имаше хора, които си купиха книгата ми, когато я презентирах в тази секция. Хубавото е също, че сега естествено не си представяте, че всеки си презентира и продава услугите всяка седмица, но така веднъж на месец, на няколко месеца да напомните, да доразкажете е напълно нормално и според мен това е жестоко, наистина жестоко. На мен лично, въпреки че колко години вече се занимавам със собствен бизнес, все още имам спънки в тази насока и на мен лично да имам това безопасно пространство там, където мога да си изтествам как да го презентирам, чисто визуално, като думи, като разказ, просто да мога да го сложа някъде, където после мога да си го прочета, да си го асимилирам, дали как звучи отстрани, дали мога под някаква форма да го преработя, преди да го презентирам в социалните мрежи. Всичко това на мен ми дава огромно спокойствие. И усещам вътрешно как започвам да прескачам себе си много по-лесно в това да
разказвам за нещата, с които се занимавам и да не съм така тихичка, събраничка, нали, съкън. Така че жестоко. Това е наистина жестоко пространство. Имаме секция вдъхновение, където можеш да си споделяш някакви рандъм неща, които в момента сте те вдъхновили и замислили по някакъв начин, дали ще са книги, подкасти, някакво, примерно, може би упражнение или нещо, което така под някаква форма просто е отключило нещо в тебе и искаш рандъм да си го споделиш в групата, можеш да го направиш тук, което е супер яко. Има секция майките, което е жестоко. Това също мисля, че е стартирано по инициатива на някой от общността, ако не се лъжа. Тук Вихра, ако гледа видеото, може да ме поправи. Но в тази секция смятам, че е изключително голяма подкрепа за всички, които се занимават със собствен бизнес или имат желание да се занимават със собствен бизнес и са майки. Защото много често, каквото и да си говорим, колкото и някой като мен, който няма деца, да се опитва да разбере човека от среща, който има деца, колкото и да сме внимателни, винаги хората, които имат деца, поглеждайки те, има едно така леко гласче отзад в съзнанието, което им казва: ти не ме разбираш съвсем като хората. Така че да го имаме това пространство тук, според мен дава също усещането за спокойствие на майките бизнес дами да могат да си споделят това, което ги вълнува в момента и въобще да си зададат въпросите и всякакви такива неща. Така че много яко. Минаваме към следващото, което е 90-дневно предизвикателство. Тук на всеки 3 месеца беше месечно предизвикателство, но много се радвам, че Вихра го смени и го направи 90-дневно, защото понякога, в зависимост от месеца, как те е завъртял, наистина не винаги успявам в рамките на даден месец да стигна до обучението и в един момент се натрупват много неща. Та сега на всеки 3 месеца тя ще прави обучение, което е тип предизвикателство и е с практична насоченост. Тоест, имаме от една страна теорията на дадената тематика, която тя е избрала. В нея преплетена практиката и личния пример, т.е. даденото нещо, за което тя ни говори, пречупено през нейния бизнес, през какво тя е минала, как тя е подходила към тези неща, как тя се е справила и приключвайки с практична работилница към нас, т.е. вече задачи, които ние да изпълним. Така, например, сега последното, което беше, е свързано с Launch Strategy или стратегия за това как да пускаш, да обявяваш своите продукти или услуги, какво представлява Launch Strategy, какво включва, за какво да внимаваме, как да бъдем автентични, създавайки своята стратегия за пускане на продукт. Жестоко, наистина много добре беше подготвено. И това е интересното, че понякога на тези обучения чуваш неща, които никога не си чувал или не си чувал по начина, по който те са презентирани, с структурата, с която са презентирани. Друг път чуваш неща, които вътрешно знаеш, но нали знаете как всеки един от нас има тея малки препъни камъни, които се опитваме да си затворим очите за тях, че са там някъде по пътя и се спъваме нон-стоп в тях, обаче упорито не ги махаме или не ги заобикаляме, не ги прескачаме и така оставаме слепи. В такъв тип обучения, сега както беше за Launch Strategy-то, примерно аз трябваше да се конфронтирам сама със себе си за неща, които много добре знам, че са моите препъни камъни, обаче много добре съм се научила как да си затварям очите за тях. И някакси обаче, слушайки това обучение, знаейки, че ще имам задача за изпълнение, си викам: Деяна, сега ти е времето. Сега разчистваш пътя от тези препъни камъни или поне започваш пътя си към това да го разчистваш. Така че страхотно е. Аз сега ще използвам всичко научено от тази Launch Strategy, за да мога да анонсирам по-подходящо вече и да лансирам менторската ми програма за управление на времето, съзнателен ритъм. Знаете, разказах в Instagram на сторита за нея, но
Това като цяло е един от моите препъни камъни. Винаги, когато създам нещо, дали това ще е книгата, втората ми книга, първата книга, която написах, дали ще е някакъв вид такъв workshop, работилница, каквото и да е, създавам нещо, споделям го на сторита. Най-много да имам 2 поста, ама най-много, и те пак не са и много ясни, че това е точно ето това съм направила, можеш да си го купиш еди си къде и така нататък. И горе-долу след 2-3 седмици, в тези 2-3 седмици да съм пуснала 3-4 пъти сторита, нещо да напомня за даденото нещо и приключваме до там. Тоест, така, имам много да работя от това всъщност да мога добре да презентирам нещата, за да достигна до повече хора. Тези хора да могат да разберат какво всъщност съм създала. Това обучение много ми помогна. И пак казвам, за мен е много ключово като човек, който аз съм свикнала да задавам въпроса защо. От много малка. Аз съм от хората, които много трудно могат да тръгнат да правят нещо, само защото някой ме е казал, че трябва да го правя. Голям бунтар съм в тази посока. За мен е важно човек да ми обясни процеса, за да мога аз след това за себе си да взема решение дали това нещо е за мен или не е за мен. Като личност, като бизнес. И именно това ми харесва в подхода на Вихра, че във всяко едно от тези обучения тя не говори от гледната точка на вижте ме, аз знам най-добре, ето така трябва да станат нещата, а говори от гледна точка на ето това на мен ми е помогнало, ето каква информация аз съм успяла да събера от различни източници, смилания буквално, поднасяния супер структурирано, дава ни ясна идея за това каква роля даденото умение или инструмент е изиграл в нейното личностно израстване и в нейното бизнес израстване, и оттам нататък ти можеш да си кажеш, знаеш ли какво, май аз имам нужда от това нещо, чакай да го пробвам. И си казваш, аз съм пробвала еди си това, но не по начин, по който тя го разказва, я чакай да пробвам по друго. Или пък може да си кажеш, пробвала съм го, това не работи за мен, next one, дайте да чуя следващия инструмент или следващата история. Така че това за мен е много ключово. Аз като цяло не обичам да следвам много хора, които се опитват да ми насъдят, че техния начин на живот или техния начин на водене на бизнеса е единствения начин, по който нещата могат да се случат. Така че това в 90 Day Challenge е мега ключово. Между другото, за тези от вас, които решат сега да се присъединяват към Authentic Business клуба, нещо друго, което също трябва да знаете, е, че ви се отключва достъп и до всички минали обучения и неща, което е изключително ценно. Ама изключително ценно. Не знам как да ви го обясня, колко много различни материали имате и особено за човек, който сам работи, т.е. дори нямате екип, нямате хора, които да ви помагат. Въобще всичко трябва да минава през вашите ръце. В тази платформа имате събрани много от елементите, които са основа за създаване на един бизнес. И не ви препоръчвам да седнете наведнъж да ги изгледате. Давайте си време да може да асимилирате какво сте чули от обученията, да ги приложите, защото това е най-ключово. Но можете да го вкарате в вашия месечен план, свързан с бизнеса ви. Защото така както day-to-day нещата са важни, нали, това да пускаме фактури, да изпращаме имейли, административно се справяме с неща, да създаваме съдържание за социалните мрежи, много ключово за всеки един основател на бизнес е да може той да продължава да се развива, и то дори не толкова да се развива в контекста на сега си пусна обучение и тук ще науча, ще открия топлата вода и всякакви такива работи, а да може да останете свързани с общност, която продължава да ви вдъхновява. Да може да се включвате в събития, в разговори или да гледате неща на запис, които запалват вътре във вас този огън и желание да се развивате, защото когато си сам и сам развиваш бизнеса, когато те затрупат ежедневните задачи или проблеми, които неминуемо се случват в бизнеса ти, е много лесно да почнеш да си дълбаеш една дупка, в която не знаеш как да излезеш от нея, и ментално, и емоционално.
под всякаква форма. Затова аз Authentic Business клуба си го използвам наистина като инструмент за моето вътрешно поддържане на моята мотивация и вдъхновение. Това е основната му роля в моя живот, така че препоръчвам. Тук, между другото, да. Другото, което е, освен че имаме това обучение, което сега ще на всеки 90 дни, преди беше месечно, в този канал 90 Day Challenge си правиме и апдейти. Всеки се разказва как минава при него, дали има някакви спънки, въпроси, нужда от помощ, което отново казвам, за мен е велико, защото не си просто приемащ информацията, а на ongoing basis, дори след приключването на тези 90 минути работилница или обучение или презентация, можеш да останеш въвлечен в разговора и да си доизясниш всички въпроси и неща, които възникват в последствие. Така че жестоко. Book Club или книжния клуб, както казах, който си имаме. Проучвания, тук може да си пускате различни анкети, неща. Аз лично, примерно, бях пуснала 2 анкетни проучвания. Едното беше свързано с YouTube канала ми и според мен много ми помогна. Хората ми даваха някаква обратна връзка на база на нещата, които са гледали и ми беше много, много полезно. Минаваме към събития. Сега пък тук много се пекна слънце, чакайте. Как да седна така, че да ме виждате? Така дали съм по-добре? Тук съм малко изпечена. Както и да е. Минаваме, както казах, на събития. Тук може да си виждате, можете директно да се добавяте и в календара събитията, които предстоят. Като човек, който живее в чужбина, оценявам факта, че винаги има записи, защото повечето от събитията са посред нощ мое време или изключително рано сутринта и ми е просто невъзможно да се включа на живо. Не, тук ми е много, много ме пече. Добре, май открихме място, в което нито да съм изпечена, нито да съм прекалено тъмна. Минаваме, както казах, на следващата част, която е свързана с събития. Там можеш да видиш както upcoming, т.е. предстоящите, така и изминалите събития. Хубавото е, че можеш да си ги добавиш директно към твоя календар, за да не ги пропускаш. Получаваме на имейла си напомняния, когато предстои събитие. И като човек, който обича планирането, обича структурата, отново нещо, което оценяваме, че поне за месец, дори много повече. Имаме тук първо, ето сега примерно виждам до края на март месец, виждам предстоящите събития и получаваме известие, ако ново събитие е добавено. Така че аз лично това го оценявам. Нещо, което имаме на ongoing basis е Monday Morning Meeting с Ванина. Отново събитие, създадено по инициатива на момиче от клуба, където в рамките на 60 минути всеки понеделник се срещаме за фокус, вдъхновение, за даване на някаква цел, посока за следващите дни и това е според мен изключително ценно и ключово, особено за хора, които отново работят си сами, работят си от вкъщи и имат нужда от някакво разнообразие, така за да може малко да се посъберат, да се фокусират и да вземат някакви решения, плюс да не забравяме силата на общността и на това, че ако обещаеш да свършиш нещо пред някой друг, вероятността да го направиш е много по-голяма, отколкото когато го обещаеш само на себе си, защото да спазваме собствените си обещания си е изцяло друго умение, върху което е необходимо човек да работи. Имаме си, примерно, Coffee and Focus, планиране на 2026, както и на първото 3 месечие, януари, февруари и март, което сега ще се предстои на 8 януари с Вихра. Там с нея пък задаваме вече малко по-така цели, свързани с 3 месечието. Mom Circle, или това е женски кръг за майки, отново създаден по идея на едно от момичетата в клуба.
Имаме си и всеки месец гост лекции с различни специалисти. Сега, например, една от последните гост лекции, нещо, което аз още не съм стигнала да доизгледам, така че ми е в списъка, е да изгледам гост лекцията с Миша от Fempeриum. Знаете, аз много си харесвам нея, така че нямам търпение, но всеки месец страхотни гост лектори на различна тематика, някои са много тясно свързани с развитието на бизнес, други са по-скоро свързани с личностното ни развитие, за да може този бизнес след това да върви в по-автентична посока. Много ми харесва това, че това пространство обединява двете неща, не ги изолира помежду си. Така че това е за мен лично страхотно. Понякога се организират и събития на живо. Аз имах удоволствието да присъствам на едно такова събитие юли месец, когато си бях в България. На мен много ми хареса. Първо, самото събитие много ми хареса, Мишето страхотно го изводи. Второ, възможността да видя тези момичета на живо. Наде, ако гледаш това видео, благодаря ти много за това, че ме изслуша по време на това събитие. Беше много сближаващо структурата, по която то беше създадено. Така се запознах примерно с Деси, която създава страхотна будуарна фотография. Може да видите профила. Чак аз почнах да се замислям за това, че много ми се иска някакъв път да направя такава фотосесия, като съм си в България. Въобще и страхотни жени. Това е още един път да ви покажа, че в рамките на този бизнес клуб не са само хора, които примерно са счетоводители или искат да развиват социални мрежи. Вътре има цяла палитра от хора, професии, бизнеси, което според мен е изключително ценно, защото във всеки един момент, във всяка една среща, във всеки един въпрос, който зададеш, имаш възможност да се докоснеш до толкова много различни перспективи, което е всъщност изключително ключово, за да можеш да развиваш един успешен бизнес. Наистина да чуваш различните гледни точки, да можеш понякога да се конфронтираш сам с себе си, с вижданията си на база на фидбака, който си получил. Така че, да, много благодаря, Вихра, че си го създала това местенце и искрено се надявам да достигат до все повече хора, които имат нужда от това място. Ако някой от вас, гледайки това видео, си е казал: Боже, и аз имам нужда от това пространство, може да запишете на Вихра в Instagram, за да ви даде информация за това как може да се запишете. Пак казвам, той е на абонаментен принцип. Можете да се запишете дори за един месец, да пробвате, да видите, да разгледате, да видите за какви материали става на въпрос и да си прецените дали е нещо, от което имате нужда, в какъв период имате нужда от него и така нататък. Сега, накрая на това видео, послание към теб, Вихре, ако го гледаш, е просто продължавай да бъдеш себе си, защото това ти е силата. Общността ми даде възможност да се запозная с прекрасни, вдъхновяващи жени и заедно да вървим по пътя на предприемачеството. Аз много ти благодаря за поканата. Първо да започна с това да благодаря на всички момичета, които сте част от клуба, защото вярвам, че няма нищо случайно и моето присъединяване в клуба беше също много голяма случайна неслучайност, тъй като се случи в период, който на мен ми беше много труден и даже си писахме с Вихра и аз просто си казах: благодаря ти, че го създаваш това място, защото именно от това имах нужда. Дори само като ви чета постовете на другите момичета за смелостта, която имате да правите някакви неща, когато човек е предприемач и създава нещо свое, колкото и да сме работили върху менталната си устойчивост, върху себе си, върху различните си умения, върху дългосрочната ни визия, върху голямото ни защо и всякакви такива неща, неминуемо има ситуации, в които се усещаш притиснат в ъгъла от обстоятелствата, от нещата, които ти се случват. Неминуемо понякога има дори момент, в който си мислиш: пак ли? На мен ли? Без значение, че знаеш, че това е
просто един такъв заучен модел на съзнанието ти. Имаш нужда някой или нещо да те изкара оттам и аз искрено вярвам, че общността, която Вихра създава всъщност, заедно с всички ни, е именно такова място, което малко да ти помага да имаш по, как да кажа, адекватен реалити чек, не Инстаграм визията на какво да развиваш бизнес, ами behind the scenes и да си кажеш, ето не съм сама и други хора, примерно, минават през това нещо и имам някой друг, който мога да попитам, най-малкото, което е за някаква перспектива над нещата. Сега ще ви кажа горе-долу структурата на нещата, през които ще мина, като всяка една от тези точки реално може да си бъде собствена тема и собствено обучение, защото като всяко нещо в живота, те са изключително многопластови, многокомпонентни неща. Аз съм се опитала да събера така the key points за всяко едно от тези работи. След това вие може да ми задавате въпроси, каквото ви вълнува по дадената тема, ако нещо съм пропуснала или е останало неясно. Но да, надявам се така да ви даде груба представа за сравнението между едното и другото. Първо, много накратко ще вметнем нещо свързано с счетоводството. Много се радвам, че ще имаме и такава гост лекция по-напред, защото е супер ключово. След това ще поговорим малко повече за сравнението между онлайн и офлайн бизнес. Прилики, разлики въобще за какво човек трябва да внимава, когато подбира бизнеса си и формата на този бизнес. И включила съм също да си поговорим малко повече за hide hustle и full-blown бизнес. Тоест, кога нещо ни е допълнителен доход, кога наистина ни е бизнес, който развиваме, защото и във въпросите, които получих на лични съобщения, между другото, имаше някои неща, които са, честно казано, леко лимитиращи вярвания, които бих искала да мога да адресирам. След това съм включила една точка, в която съм ви подбрала 4 умения, които вярвам, че е хубаво всеки един от нас да развие или да развива, докато развива и бизнеса си. Неща, които определено те носят на следващо ниво. Ще си поговорим много накратко за моя опит с самоиздаването в България. Ако някой случайно от вас има такъв интерес да издава собствена книга, планер или каквото и да е, защото имам опита и в двете. Единия по-благополучен, другия тотал щета, но и това го има. Накратко ще ви споделя за моите виждания относно развитието на социални мрежи, тяхната роля въобще в развитието на брандинг и устойчивостта всъщност на позициониране в социалните мрежи. Не на последно място ще си говорим за менталното здраве на предприемачите, тема, която смятам, че не се засяга достатъчно в публичното пространство, е изключително важна. И след това съм записала някои от вашите казуси и въпроси, които сте ми писали на лични съобщения, след като обявихме гост лекцията.